Днес село Пиргово се побратими с румънската община Мало. В сградата на Пирговското кметство своите подписи под протокола за сътрудничество сложиха кметовете на двете населени места Илиян Бодуров и Елжен Шлава. Те ще си сътрудничат в областта на инфраструктурата и комуникациите, икономическото и социалното развитие, образованието, културата и туризма, опазването на околната среда и при извънредни ситуации. Съвместно ще работят по програмите за трансгранично сътрудничество. Община Мало се намира на 12 км от Гергево и стои от едно населено място с 2557 човека. Основен поминък на местното население е земеделието. Днес румънската делегация бе впечатлена от модерния културен център, който се изгражда в Пиргово по програмата за развитие на селските райони. Подобно събитие като днешното за нас е огромна радост, защото целта е чрез побратимяването на населените места от региона да се подобри живота на местните хора. Това е едно дълготрайно сътрудничество, което ще подпомогне да се създадат приятелски отношения, на базата на които ще се изградят и бъдещите съвместни проекти. Тези побратимявания са много важни за нас. Побратимяването между русенското село Пиргово и румънската община Мало се реализира със съдействието на асоциация Еврорегион Данубиус. Ръководителите на двете населени места обсъдиха конкретни теми и въпроси, които да превърнат подписаният протокол в реално свършена работа.